След секунди приготвяме най-вкусните гофрети – сладка и солена. Веднага след това в предаването ви посрещаме с доктор Петър Мегеров. Ще говорим за редките болести. Останете с нас. Започваме веднага. Привет на всички пред малкия екран! Днес в нашата кухня ухае обещаващо, защото се заемаме с приготвянето на любима класика в две напълно различни превъплъщения. Ще ви покажем как да направите перфектните сладки и солени гофрети. На гости ни е една вдъхновяваща дама – Лилия Николова. Тя е от хората, които работят неуморно в създаването на някои от най-големите телевизионни шоу-програми. Въпреки че през цялата си кариера работи зад кадър, за да изглежда всичко безупречно, Лили е истинско въплъщение на стил, елегантност, визия на една модерна дама. И сега е време да я поканя при нас. Любима моя, радвам се, че си тук с нас. И аз също. Казахме на нашите зрители гофрети. Какво ще правим? Да. Днеска много яки гофрети, сладки и солени. Много бързо стават, тъй като знаеме всяка майка, която е с деца и дали в детска градина, най-вече в училище, нямат много време за готвене. Аз затова, това е най-бързото нещо. Сутрин ставам, приготвям ги, топли, зареждам, дали сладки, дали солени и я изпращам. Добре, ние сме Почваме. казали на нашите зрители, че ще направим и сладка, и солена. С коя Точно да започнем? Гофретника вече ни загрява. Сместа е една, само да кажем. И за сладко и солено. За сладките по принцип се добавя банан, но ние сега в случай ще направим една смес, и ще добавим просто към сладката нещо интересно и към солената и така да почваме. Добре. Така, сега трябва да отделиме жълтъка и белтъка в две купи. Да разбирам, че ми трябва още една купа. Точно така. Ето аз сега ще дам една и такава малка. Точно така. Дай, ще която отделиме. Да сложим. Чакай аз да се пробвам. Това с жълтъка и белтъка винаги ми е било... Значи, тук отделяме... ето тук ще отделиме белтъка. Добре. Тук белтъка отдели Тук леко. белтъка, да внимавам. Лекичко, да. И го слагаме тук. Още да точа ли? Да. Белтък. Оп, стоп. Хоп. Хоп, Така. добре. Сега тук по същия начин правиме. Така, така. Готови сме. Може да бъркаш това. Добре, започвам. Трябва да се стане много хубава смеска. Бъркаш и аз ще добавям съставките. Добре. Които знаем, към жълтъка винаги се добавя захар. Добре. То се бърка. Така, много малко. Избрала съм кафява захар, нали? Гледаме всичко да е здравословно, диетично, малко за вкус ванилия, захар, много малко. И бактерия. Така, бъркаме. Добре. Трябва да се разбърка сместа. Те придобиват по-светъл цвят. Ама сега от захарта, защото е кафява, може да стане по-тъмно. Млякото ни е бадемово с овес. Това е много хубаво, защото има и доста витамини и е доста полезно за децата. То е точно 150 мл, както е по рецептата. Вече му стана на миксера много по-лесно. Да, с малкото яйца. Сега след малко ще добавим и брашното. Добре. И накрая ще оставим много малко от зехтина да добавим. Все пак да има някаква мазнина, да не е напълно... Трябва ли да придобие някакъв различен цвят сместа или е добре? Добре. Просто да се разбъркат добре. Да се разбъркат добре продуктите. Отделяме белтъка от жълтъка и добавяме след това белтъка, като ще го направим и него ще го разбъркаме и ще стане много
какво става. И след това ще ги двъна. Това го правим, за да имат по-кухтори да станат и по-така с обем. Казвай, достатъчно ли е? Достатъчно е. Сега това е, добавяме брашното. А пак да го включвам. Да. По принцип е хубаво, когато се прави сместа, миксера да не се спира. Добре. Това е една от тънкостите на говретите. Затова е хубаво тези, които имат робот вкъщи, пускат го и не го спират. И само добавят. Той ние имаме такъв робот, но не се сетих да го извадя. Така, сега след това разбъркаме. После трябва да разбъркаме и ще го спрем. Да. Ще го спрем, за да може... Абсолютно. Така, и сега разбъркаме това. Добавяме и сместа ни е готово. И сместа ни е това готова. е точно, съм засичала по-малко от 15 минути стават готови гофретите с намазването, с украсата, с слагането. Всичко е... Оп. Опитвам се да те нацапам, за да те направя по-неперфектна. Да. Знаем, че ти имаш голям афинитет към начина, по който се обличаш, начина, по който изглеждаш. Кажи, това е част от, как да кажа, придобито качество след работата ти в телевизията или там, където трябва всичко да изглежда за пред зрителите перфектно? Ами аз много пъти това съм казвала, независимо, че вече може би са 15 години в телевизията работа, съм казвала, че не само трябва да изглежда човек добре пред камерата, а и зад. Не за друго, създава се едно настроение, нали, самите гости са приятно изненадани. Нали, самото настроение, визията, дрехите, цветовете за мен са настроение. Да, ние виждаме в твоя Инстаграм всеки ден различни визии, прекрасно изглеждаща млада дама. Благодаря много. Къде сега разбъркваме Почвам аз да бъркам белтъците. Ще трябва да си после да пробвам ли на главата си дали се изсипват или... Ще рискуваш ли? Ще рискувам. Обаче ще го направя само с единия... Дали ще стане? Да. Те трябва да са, нали, знаете, да станат бели белтъците. Добре. Ти през това време ми кажи, кое е по-лесно да организираш? Домашния хаос или телевизионната продукция? В телевизията ми е много по-лесно. Наистина ли? Да. В телевизията всичко е нали, по график, знае по какво, кога трябва да се направи и е много, много по-лесно. В къщи ми е малък хаос, но и там без организация не става. Това всичко много често срещам колеги в телевизията и те ми казват, добре, кога имаш време да се нагласиш, прическа, грим, пък да се облечеш, пък да си сложиш гердан. Кога имаш време? Аз викам, ставам в 5:30. Сутринта рано поправям винаги първо себе си, дрехите на мен, на детето, след това не и накрая да пускам. Имаш малко дете, разкажи ни за нея. Какви са нейните интереси? Първи клас, тя е страхотна, тя е една малка кокетка като майка си. Ако няма подходящо облекло или прическа за училище, не излизаме вкъщи. Майка на дъщеря си. Дъщеря на майка си. Между другото и ходим на актьорско майчинство и много ѝ харесва. Имат много пиеси, изпълнения, така че ще видиме. Лили, Ще стане ли артист? Еми. Той някой след нас трябва да го поеме този фронт, нали? Така, не знам, достатъчно ли е? Още малко. Още много добре, малко трябва. Сега няма да ги правим ние напълно, защото няма да правим целувки или нещо това друго. Добре. Така е добре. Добре ли? Да, добре. Слагай другото, добавяме белтъка, на първо зехтина, след това белтъка и това е. Добре, казвай сега как е. Слагаме това. Аха, пак добре. бъркаме малко. Хоп. Чакай, че да не се натапаме. Тук ти слагам белтъка и започвам. Пускаме много малко, то е горе-долу една сипена лъжичка, ето така. Добре. Ето, страхотно. Бъркаме и стана, точно такава трябва да стане. Малко като кексовата смес, да, точно така. Добре. И сега накрая,
ето с тази шпателка, идеално. Ще стане да извадиме. То все пак си е станало на сняг. Да, станало е. Идеално. Така. Добре. Идеално. Готови сме. Ще го оставиме. Да кажем пак за нашите зрители, че Да. когато ти вкъщи правиш сладките гофрети, ние тук използваме едно тесто за двата сладките вида. аз ги разделям тази смес. Едната оставям за солените, а към другата добавям намачкан банан с канела. Това е. Намачкан банан с канела. с канела, Ние точно така, така. уважаеми зрители, ще ви представим и на финала на предаването рецептата, точно оригинално по начина, по който тя е прави. Тук съвместяваме. С съставките, по грам, милилитра, всичко, за да се получи това. И сега трябва да ни е загрята гофретника. Абсолютно вече загряте. е готов. Усещам го по миризмата, ето по парата. Ето страхотно. Се Тук вижда. ще направим една солена и една сладка. Добре. Само много малко аз ще ползвам от зехтинчето. Ще ти го преместа По напред. принцип има много интересни сега зехтин, който се пръска. Аха, да. И който Такъв ли ползваш ти? Да, такъв ползвам, който е много лесно. Приближавам го към теб. Да. Който е много лесно, защото равномерно така и сега вече Приближавам го още към тебе, за да може от тук нататък да ето действаш такава ти. трябва да е сместа. Вижте. Страхотно. Да. За момента отличен 6. Точно така. И на тебе, и на мене. Добре, кажи как попадна в телевизията. Това е мечта на много хора. Да влязат, мисля си, че там има някаква страхотна магия, това да те показват по екрана, това да си разпознаваем човек или пък да бъдеш част от един екип, който се занимава с продукция, с създаването на телевизионни предавания. Още повече, когато говорим за предавания, които са мащабни. Ежедневни, да, между другото, и на живо. Това е много по-различно, отколкото за предаванията на запис. Аз всъщност съм завършила кино и телевизия в гимназия по прецизна техника и оптика Ломоносов. Тя, между другото, там има до ден днешен специалност. Даже имат и студия в момента вече. Ето, готови са ни го. Затваряме. Буквално 5 минути е даже след по-малко. това съм завършила и режисура и всъщност втора година в университета започнах в стаж в определена телевизия, няма да казваме коя. И да кажеш, ние не сме... ние не се сърдим, като се казват други телевизии. Започнах там на стаж, след 3 месеца започнах като асистент режисьор и така от тогава вече доста години. Имало ли моменти, в които си казвала, друго нещо искам? Не. Имало ли моменти, в които си казвала, искам да съм пред екран, а не само отзад, зад кадър? То аз толкова много си харесвам работата, каквато и да е, дали ще е на асистент режисьор, дали ще е на организатор, дали на продуцент. Винаги съм казвала, че най-важното е човек да харесва работата си. Когато дойде понеделник, да искаш да отидеш на работа, а не да кажеш, понеделник не ми се ходи на работа. Аз хода със страхотно желание на работа. А пречи ли ти работата на личния живот? Когато има добра организация, не пречи. Можеш да тренираш, можеш да имаш личен живот, може да имаш свободно време. Всичко е въпрос на добра организация. Както в сместа на гофретите има грамаж, точно, особено в сладкарството. Да, там е много важно. Има точни пропорции, така и в живота, според мен. Добре, преди да почнем да гарнираме палчинките, ще станат така, съвсем скоро. Чакай, аз ще ти помогна. Чакай, аз да видя как беше. Ето. Не ми се отваря. Залепнали са. Още не са готови. Още не са. Добре, не са готови. Чакаме. Но ти ни кажи, ще гарнираме двете палачинки по различен начин. Да, едната ще я направим солена, ще я направим с... Това е крема сирене, което е ниско маслено, нали? Така да кажем. Да кажем задължително. Слагам винаги някакво филенце,
различно, кой каквото обича, пуешко, различно. Сега в случая това е свинско. Това авокадо и отстрани винаги добавям към закуската на моето дете плод или зеленчук. В случая зеленчук, чери домат. Да, в този сезон е най-подходящо според мен. Абсолютно. А за сладката ще намажеме с, ето това е протеинов шоколад, който е с подсладител. Мисъл, няма захар. Няма никаква захар и е подходящо за деца. Смисъл, протеин е в малко количество. И е с вкус на портокал уникален. За първи път чувам, че има и протеинов шоколад. Мажеме го отгоре, добавяме ягодките и отстрани аз добавям, тъй като вкусът на шоколада е с портокал, добавям и едно резанче портокал отстрани. Има ли моменти, в които детето ти е отказва от тази закуска? Или... Не, няма такова. По принцип, тя нещо, което ми харесва в нея, че каквото и направя, тя всичко харесва. Нямам проблем с това. Но не е злояда. Не е злояда, но винаги нагледам да поднасям храната да е хубаво поднесена. Да е красива в чинията. Да е красива, така, децата първо се хранят с очите, както и мъжете. Абсолютно. Въпреки, че слагаме кутиите, кутията е хубаво с разпределители за плод, за зеленчук, дали ще сандвич, дали ще някакъв вид круасан или в случая гофрети и така пак даже като си я отвориш, той пак изглежда хубаво. Лили, за всички родители е ясно, че изкушенията, които са около нас, които си знаем, че не са много добри, като чипсове, като сладки, които са навсякъде, как се справяш ти в ежедневието с тях? Просто в къщи не държа. В нас никога няма шоколад, чипс, зрънчо и всякакви такива неща. Храни. Винаги има заместител, плод, дали ще е от този вид сладко или някакво друго, дали ще е от тези кремчетата, които са плодовите, но нещо ще има заместител. Не го лишавам детето в никакъв случай. Навънка, когато е с другите деца и иска да си вземе, никога не забранявам, не казвам, не, ти няма да ядеш това, не това, но просто вкъщи не държат тези изкушения. И това елиминира голям процент от възможността да яде вредна храна. Тя каза, защо не яде сладка ми? Защото вкъщи няма. И като поиска десерт след вечера, тя знае какво има. Плод или това плодово кремче или нещо друго, в случая гофрете или палачинка, така ще и направя. И това, или пък някакъв пак вид сладък кек с подсладител ще има, но ще е малко по, нали, така. Ако искаш да си отрежем авокадото, за да може да имаме, усещам аромата на гофретите, струва ми се, че са вече почти готови. Кажи ми, имало ли е в телевизията инфарктни ситуации, в които си казала, не, то път провала ще излезе на екран? Понеже сега съм на живо предаване, което е всяка сутрин, там имаме почти всеки ден нещо, което е на ръба да излезне в ефир. Последния път нещо, което това най-редовно закъсняват гости, така няма кой да влезне. Ние сега в случая какво правиме? Ако някой е дошъл преди това, влиза съответно или пускаме, винаги имаме подготвени видеа или или музика, или за да пуснем, нали, за няколко минути, колкото да... Но да другото, се спаси ситуацията. Най-инфарктното е, когато някой от екипа не дойде. Примерно водещия. Водещия, те са двама, така че хайде другия може да компенсира. Но всъщност екипа, който е зад камерите, той е изключително важен. Без него ние нямаме продукция. Да. И един да липсва, то няма какво да е. Смисъл, там трябва много бързо да се реагира. На мен ми помага това, че познавам адски много хора след вече толкова години и веднага звъна и винаги намирам някой, който да го замести съответно. Ето, вижте колко хубави стават. Да, станаха страхотни. Ще помоля Божана да се появи Божана в ефир, която в случая е нашия човек зад кадър. И да ни подаде тези чинийки. Да, Божана, благодаря ти. Много ти благодаря. Така, ето сега тук ще си наредиме. Аз направо ще ти ги сложа. Сладка, ето едната, така. Другата. Така, и сега тази ще намажеме
тази. Да, ще може да се ползвам. използва тази. Ще ползваме с крема сиренето. Махам всичко, което вече не ни трябва. Те са станали. И само да кажа, отгоре са хрупкави, а отвътре са всъщност меки. Това е целта на... Те и с времето като че ли малко Те умекват. умекват, да. Нали? В да. началото на Особено печеното... ако ги направиме сутринта, нали, както аз в случая ги правя, до следобяда за нейната следобедна закуска в училище, те вече са умекнали. Всяко брашно ли е подходящо за тези гофрети? Да. Може ли зрителите, които искат да си направят? Абсолютно, с бяло, лимец, пълнозърнесто. Тук съм използвала микс от 2 брашна, лимец и пълнозърнесто. Добре, нашите зрители ще видят Но рецептата могат в да края на експериментират предаването. по всякакъв Между другото, към солените, към сместа може да се добави и спанак пресен. Към Когато самата има. смес, Към вътре. самата смес. Преди това, естествено, спанака трябва да бъде блендиран. Сега, ако те Някой види слагат някой и- професионален готвач, ще не, каже аз. как може така да се реже. Но това е масова практика. Аз също го практикувам в къщи нещо набързо и така да отрежа, значи, да направя. Да. Това са реалностите. На забързаната майка. Така, слагаме ето така. Аз ще ти подготвя тук, ще ти освободя място, където да сложиш чинията. Ето така. Така и тук слагам отстрани чери домачетата. Можеш ти да нарежеш Дай. чери домачетата отстрани. Аз ще подготвя сладката. Добре. Хоп. И домакинската Ще сложа едно- хартия, голям помощник. Нали? Да. Да, аз без домакинска хартия, признавам си. Не можеш, не мога, нали? не мога. Мисля, че повечето не можем. Така, сега тук не прекаляваме с това нищо, че... Така, Не знам дали ми харесваш аранжировката. Аз моя... страхотно е. Ето, слагам я, за да могат да видят нашите зрители как Колко е... изглежда. И, уважаеми Така. зрители, докато Лили направи Аранжира, аранжира сладката гофрета, вие вижте какви продукти използвахме и си ги запишете. Разбийте отделно жълтъците от белтъците. Към жълтъците добавете бадемово мляко и брашно от лимец. Бъркайте до получаването на гладка гъста смес. Прибавете белтъците и разбъркайте добре. Печете до получаването на хрупкава коричка. Гарнирайте с щедър слой крема сирене, авокадо и шунка. Последни щрихи, уважаеми зрители, към втората гофрета, която направи. Лилия гарнира с Така. пресни ягоди, с резанчета, Портокал. Хай, невероятно, действително в студиото. Страхотно. Това Страхотно се получи. са нашите предложения за вас, да ви е вкусно. Вижте сега как направихме и тази гофрета. Разбийте отделно жълтъците от белтъците. Към жълтъците добавете бадемово мляко и брашно от лимец. Бъркайте до получаване на гладка гъста смес. Прибавете банана и пасирайте. Към получената гъста смес добавете белтъците и разбъркайте добре. Печете до златист загар. Гарнирай с течен шоколад и плод по желание. Това е, уважаеми зрители, за днес. С Лили, на финала кажи твоите топ
кратки съвети за организирано родителство. Много важно нещо. От предната вечер се подготвят дрехите за следващия ден. Подготвят се нещата за хапването, за да като станете сутрин да си пиете кафенцето и само да ги смесвате нещата. Да не оставяме нещата до последния... Абсолютно. Не До всичко сутринта в никакъв случай. Това е от нас. Разделяме се за кратки реклами. Не сме приключили, уважаеми зрители.